este un dialog în prea multe, atât ca noi ne-a spus ora în tur. Ne stimăm să văd despre te grează, ne suspecte din un nas, și că tu cele желание cu и съдебница спорове да преминават в такава атмосфера е разбираемо. Но разбира се, в един процес се сблъскват различни позиции. За мен е привилегия да бъда сред толкова доказани имена на професионалисти от различните юридически професии. Всички ние, където и да се намираме, трябва да служим, да изпълняваме закона, да зачитаме и устояваме правата и свободите на гражданите, да направим така, че усещането на хората в справедливостта действително да бъде издигнато на едно ниво, каквото е прогласено в нашата конституция. Затова е необходим професионализъм, непрекъснато самоподготовка, самообучение, семинари, всичкото това го правим. Имаме етични норми, правила и прочие, но това, което е общото между всички юристи, без значение на кой фронт практикуват. Уважаеми колеги, приятели, иска се сърце. Иска се работата, която вършиш, да вложиш не само знанието си, но и своите морални ценности, разбирането за нещата, за справедливост, за ред, за върховенството на правото. Затова, преди да отворя този дик с резултатите от гласуването, искам да поздравя номинираните в тази категория, разбира се и всички останали, които бяха номинирани, най-вече спечелилите до момента, защото това е само поредно издание. Има и следващо. Но нети, които тази вечер не са спечелили, нека да имат амбиция да се докажат на 11-то издание на юриста годината. Сега най-вънкощия момент. Юриста годината, адвокат Петър Николов. Браво, браво! На две и на три години,
ти не можеш да работиш, оставаш на улицата. И като всеки български гражданин трябва да се обърнеш към държавата. Последиците за нея бяха много тежки, защото тя бе разделена дълго време. И близо година и половина водихме тази съдебна битка. Аз се радвам, че справедливостта възтържествува. Аз се радвам, че има юристи, магистрати, които мислят наистина за българските граждани и гледат на закона като на закон и на фактите като факти, далеч от предразсъдъците, кой е този човек, колко е богат, какъв е неговия интерес. Аз искам да кажа, искам да благодаря и на Даниела, защото тя се бори за своите деца. Това е една обикновена жена със средно образование, която обича децата си и дойде в съда и каза, аз обичам своите деца. Да, аз не съм богата, но мога да им дам любов, защото любовта е най-важното, за да отделяш своите деца. И за мен, наистина, аз съм един скромен адвокат от Варна, работя от 4 години като адвокат. Професионалната ми кариера след университета изцяло е свързана с правото. Близо 15 годишен стаж имам като юрист и затова приемам тази награда именно не като адвокат, а като юрист. Работил съм дълги години за държавата, преди да стана адвокат. Напуснах държавната си служба, защото не се чувствах достатъчно полезен. Не се чувствах достатъчно полезен, защото се чувствах някакси ограничен в средата. Не можех да направя това, което мога сега. А най-важното е ти да си със разперени ръце и си отворени криле. Да, може да постигнеш всичко. И всъщност да си юрист означава много повече от това да познаваш законите, както каза и госпожа Цачева. Трябва сърце. Трябва сърце да обърнеш лице към проблемите на обикновения човек. Защото повярвайте ми, далеч от това, аз не съм прокурорен адвокат, както имате това. Всъщност, основно съдя банката за застрахователни дружества и което и той е тези хора, обикновените хора, те са много мачки, те имат нужда от нас. И такива хора имат и казват, знаете ли, колко е трудно в тази държава, защото като отидат някъде, като отида и никой не обръща внимание. И ви благодаря, че ми подавате ръка и ми обръщате внимание, защото аз нямам пари, няма да ви платя. Това е истина. Даниела Колева не е имала пари да ви платя, това не ме интересува. Не ме интересува и по много други дела, свързани с случаи специално с самотни майки сами. И ви призовавам всички вас в залата да мислите малко по-страни от това каква ми е работата през деня. Мислете, че хората имат нужда от вас, хората имат нужда от вашите съвети, хората имат нужда от вашите напъствия, хората имат нужда да ги подкрепите, дори като хора, чисто човешки. Защото си само юрист не е достатъчно. Трябва наистина да си човек и да можеш да обърнеш и да по лице, да подадеш ръка на всеки един. Благодаря ви и приятна вечер.